Давай напред. Давай. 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 Ти си. Ти си. Давай. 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 Тичай. Давай. Гордо стани. Тичай. Е така е. Давай. Ето го. Видяхте ли го? Трябва да сте го видяли, да? Невъзможно да не го видите. Ето го! Виждате ли го? Това е истинския. Той е. Умирай! Умирай, бе! Ще пробвам нещо. И аз да си Херобрайн. И аз да Херобрайн. Къде ли ще ме отведе? Хайде. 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 Ще се върнеш, може би. Така ще си поязда моя любим Крибър. Давай. Напред. Добре, и настрани става. Давай. Изяшко. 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 Давай. Давай. Ти си. Добре, преувеличавам. Така. Я видим дали мога да язда. Някой от тея. Уху! Каза, че ще се върне. И дали е така? Само той знае. Това беше от мене.